Здравейте! По БНТ2 започва предаването Знание БГ от студиото в Пловдив. Ето темите днес. Учен от Университета по хранителни технологии в Пловдив е сред първите 2% на най-добрите в света. Започна кандидатстването за участие в космическия тренировачен лагер в Турция през 2022. 300 годишнината от рождението на Паисий Хилендарски е в листата на забележителните годишнини на ЮНЕСКО през следващата година. Как ще се включи Пловдивския университет? Въпреки COVID-пандемията, Пловдивския отбор по аеробика спечели поредица от медали за страната ни на престижни състезания. В рубриката «Как да четем» представяме прекъсването на Самсара от Елена Алексиева. Професор Алберт Кръстанов от Университета по хранителни технологии в Пловдив е сред първите 2% на най-добрите учени в света според класацията на Станфордския университет. Наскоро професор Кръстанов беше избран за член-кореспондент на Българската академия на науките. Той е член на много наши и чужди организации, като Съюза на учените в България, на Академията на науките в Нью-Йорк, на Американското химическо дружество. Професор Кръстанов е носител на годишната награда Питагор за 2014 година. Днес той е наш гост. Здравейте. Благодаря ви, че приехте нашата покана. Благодаря за поканата. Какво означават всъщност за човека на науката всичките тези признания? Ами за нас означават много, тъй като това крайна сметка е едно признание за работа, която правим и за усилията, които полагаме, за да достигнем до тук. Така че аз съм удовлетворен. Нали, това не е причина да се чувствам добре. Чувствам се добре поради ред други причини, но се чувствам удовлетворен от това, че в крайна сметка всички усилия, които съм положил до този момент да работя и да се занимавам с наука и с преподаване и с влагането на науката в преподаването, да се чувствам наистина удовлетворен. Вие сте, как да кажа, учен с богата биография. В момента завеждате катедрата по биотехнологии на Университета по хранителни технологии в Пловдив. Кои са обаче разработките през годините, с които да кажем, че се гордеете? Най-добрите разработки, те, които са останали? Ими, много са разработките, разбира се, тъй като доста така време мина, в което се занимавахме с наука и продължаваме да се занимаваме в моята катедра. Специално в това, което аз съм ръководил и което така бих казал, че сме постигнали добри резултати, това са нови разработки по отношение на биокатализа в хетерогенна среда. Това е, да не навлизам в подробности все пак в това отношение с различни ензими, нови форми на приложение на ензимите и на микробните клетки в реални технологични процеси. Преди години се занимавахме с един много интересен проект за разработка на функционални покрития по крилата на самолетите с цел подобряване на сигурността. А тогава всички медии писаха. Мисля, да, че 2014 година беше. Това самопочистващо се покритие. Какво стана всъщност с това? Ами в момента има патенти в това отношение. В момента тези, нали, разработки са в процес на, нали, прилагане и на... Тъй като в летателната индустрия е много сложно, нали, нещо веднага да влезе. Трябва много регулации да преминат. Така че в момента са в процес на изпитване. Какво правеше всъщност това самопочистващо се покритие? Ами това е самопочистващо покритие, което дава възможност да се намали обледеняването на крилата на самолетите и да се премахне натрупването на биологичен материал при кацане и при излитане на самолетите, което има доста сериозни проблеми по-нататък вече при, нали, самия курс на летение на самолетите. Много сериозен проблем. Да не навлизам в подробностите, тъй като е... Не, защо? Това е интересно. Доста това сложно, но наистина за пръв път, нали, се стигна до това с биологически обекти да могат да решават технически проблеми, които възникват в резултат на летенето на самолетите. И разработката наистина премина даже първи етап на реални летателни апарати, което, нали, показа, че работи, че наистина има ефект от нея. И това е благодарение именно на биотехнологичните ни познания и разработки, които имаме в катедрата. Успяхме, нали, да бъдем включени в този голям международен проект. Над 8 държави, 9 държави участваха в този проект. И България участваше. И България, да, ние бяхме, да, които бяхме заедно с... Например, като една фирмата, която е Европейската асоциация, Европейската фирма за самолетостроение и аеронавтика, тя беше водеща, така че много сериозен проект. Сега интересно се занимаваме с едни нови разработки по отношение на нови биоматериали, които нови биоматериали са на база базидиомицетни гъби, ядливи гъби,
които биха могли да решат много сериозни екологични проблеми. Например? Ами, например, те биха могли да заместят стиропора, така известния стиропор, който се използва масово в строителството за изолация. Да. А е изключително така недобър, тъй като не, той е... Да, той е замърсител. Много сериозен замърсител, не се разгражда изобщо. Ние разработваме нови материали, които са на база на агроотпадъци и гъби. Ядливи гъби. На какъв етап е тази разработка? Ами тя почти е готова. В момента има фирми, които така проявяват интерес и искат това нещо да се приложи на практика. Така че сериозно се работи в това отношение. Това е едно от така разработките, които са типични представители на така наречената кръгова икономика. Тъй като излизаме от отпадъци, правим неща, които са полезни, които биха могли да намерят и намират вече по света, въпреки че съвсем много е за света това нещо. В строителството, в дизайна, нали, вътрешен решавате дизайн. Решавате голям екологичен проблем. Много сериозен екологичен проблем. В опаковки също се могат да се направят с това. Маси могат да се направят с това. Абажури могат да се направят с това нещо. А някакви разработки свързани с COVID, профилактика, лечение? А, правят, да. Защото знам, казах, че занимавате и с пробиотици и пребиотици в университета. Да, с пробиотици се занимаваме наистина. Има така интересни разработки в света, че пробиотични препарати, някои микроорганизми наистина повлияват положително при така за известната в момента пандемия и COVID проблеми. Поради тази причина ние се занимаваме много сериозно с разработка на пребиотични препарати. Вече имаме разработени препарати, които са реално произвеждат и се продават на практика. Така че науката не е само чиста наука, където в лабораторията ние да измислиме неща, които да се остават там. Много от нещата вече намират реално приложение. Да, това ще я питам, дали намира реализация всичко това, което правите? Да, да, пробиотици специално намират много сериозна реализация в практиката. По отношение на COVID имаме някои начални разработки, примерно с колеги от Разград. Имаме много интересна разработка по отношение на нов тип дезинфектант, който е специално насочен за COVID. Има така първоначални сведения за нови такива препарати, които са много интересни препарати на базата на някои витамини, витамин Е, например, и негови деривати с цел блокиране пролиферацията на извинявайте, блокиране на размножаването, нали, така да се каже, на вилчуса. Но това са в много начален етап и ние не сме достатъчно мощни, за да направим това нещо. За това нещо изискват изключително така сериозни инвестиции и много сериозно отношение от страна на държавата, нали, на, към, се към тези. Че ще го има това отношение от страна на инвеститорите и на държавата. Но той и ваксина в България се така вече има разработка, знаете, в София, но много сложно, много трудно. Добре, покрай тази COVID-пандемия, направи ли впечатление какво е отношението на хората към науката, към научните факти? Ами, направи впечатление на това, че науката малко е загубила авторитета си и вече не се... И поради тази причина е всичко това, което ние виждаме, тая ниска степен на, нали, на невярване на нещата, които се получават на тези учени, които се появяват по телевизията и говорят. Хората вече не вярват наистина и това поради факта, че научните изследвания, не толкова самите учени, вече са загубили малко от авторитета си, което не е тяхна вина, а вина е на цялостната ни система и на, нали, на обучение и след това на говорене за науката и изобщо прилагане на науката в практиката, но се надявам това нещо все пак да по някакъв начин да се регулира в бъдеще. Или може пък науката да бъде представена по по-интересен начин. Ами и това зависи от нас вече. Защото винаги конспиративната теория звучи по-интересно. Не, звучи по-интересно и то човек, нали, първо се плаши от нещата, които не знае и затова е хубаво да знае, за да не се плаши. И тук помага науката обаче, но тъй като, нали, когато човек не е запознат, конспирациите, т.е. нещо, което не може да си обясни, е така най-доброто обяснение, поради тази причина най-добре лесно си възприема, което е, не е добре, тъй като в крайна сметка ние трябва, единствено науката може да разчитаме, за да се справим с реални проблеми. Какъв а има ли интерес от страна на младите хора, на вашите студенти към науката, да останат да се занимават с наука? Ами, много малка част, за съжаление. Значи този интерес намалява с годините, пак поради тези причини. Поради загубата на авторитет на научните изследвания, но все още има така едно около 15-20%, които са доста сериозно, знаят защо учат, знаят какво искат да направят със себе си в живота и имат хора, които наистина искат и продължават млади, които и в момента има много добри млади колеги на много високо ниво, бих казал, които работят в нашия университет, в други университети, мои студенти работят в други университети, вече са така доста сериозно
достигнали висок етап на развитие в научно отношение. Така че, как да кажа, надежда има. Не сме загубили още всичко. Има примери и добри като вас, които могат да видят вашите студенти, за да останат в науката и да правят такива още успешни проучвания и разработки. Благодаря ви много и още успехи. Надявам се отново да бъдете наш гост. Продължаваме нататък в предаването сега към още нещо любопитно. И следващата година ученици от български училища ще могат да посетят космическия тренировачен център в Турция. Как може да стане това, ще научим от Мирослава Димитрова от Центъра за творческо обучение. Здравейте! Здравейте! За коя поредна година всъщност български ученици имат възможност да бъдат на тренировъчния космически лагер в Турция? Още през 2003-та първите български деца са посетили лагера, който съществува от 2000-та година. А от 2008 това ще направи 15-та година това лято. Център за творческо обучение провежда конкурс и организира вече доста по-големи групи от деца. Вече имаме над 1000 български деца, които са посетили лагера през тези години. Добре, а интереса засилва ли се от страна на учениците? Защото знам, че участват. Сега след малко ще ни кажете повече за самия конкурс, как могат да участват, да се включат. Но засилва ли се интереса или намалява? Какво е вашето впечатление? Малко е трудно да се каже с оглед на усложнената обстановка в момента, но мога да кажа, че 2020 кампанията е била изключително силна. За жалост 2020 не успяхме да пътуваме. Поради пандемията. Поради обективни причини, да. Да. Миналото лято обаче се случиха три групи. 90 деца бяха на лагера през 2021. И искам да споделя, че вече родителите са по-спокойни, учителите също и да, интереса се връща. А какво се случва интереса... с децата там? Какво правят? Кажете ни много накратко. С какво е толкова любопитен и полезен за децата този тренировачен лагер? Най-важното за мен, понеже ги наблюдавах доста отблизо това лято, за мен беше първа година тази роля и на този лагер, без значение от възрастта и подготовката на нашите деца, тъй като лагер е от 11 до 15 годишни участници могат да го посетят, най-интересното за тях е това, че учат чрез правене. Те могат да знаят страшно много и нашите деца наистина са страшно подготвени на тема космически науки изобщо, но това, което за тях е ново, е, че те прекарват една седмица да правят неща. И те самите казват накрая, ами аз не разбрах кога съм научил всичко това. И не само, че добиват нови знания, те развиват много важни умения, защото лагерът е насочен към работа в екип. Те не са там като индивидуални участници, те са отбор. От една страна български отбор, от друга страна са разпределени на по-малки отбори, които се движат заедно с програмата. Има лек състезателен характер в някои неща между отборите. И изключително важно да могат да се разбират помежду си. Добре, кажете ни сега, много накратко, как могат децата да участват в този лагер до година? Какви са сроковете? Какво трябва да направят? Както винаги до сега, Център за творческо обучение организира конкурс за есе или видеоесе, който вече стартира. Крайният срок е 6 февруари 2022. И начинът, по който могат да участват, е като попълнят регистрационна форма и ни изпратят съответно есе или видео есе на една от трите теми, които вече сме обявили и мога да споделя с вас. Кажете ги, да. Така, темите са доста актуални. Тази година са, може би, по-космически от друг път. Не се ограничаваме да са само на тема космос. Но тази година са телескопът Джеймс Уеб, нова ера, изследването на дълбокия космос. Това е вдъхновено от предстоящото вкарване в орбита на заместникът на Хъбъл, Джеймс Уеб, да. Телескопът. Следващата тема е един мой ден като корабокрушенец на Луната. Отново е актуална, защото след няколко години очакваме следващата мисия до Луната, този път с участие на Европейската космическа агенция, да се случи. Стискаме им палци, те се готвят в момента. И последната тема е космическа мода.
тенденции в космическите костюми през последните 60 години. Тук не става въпрос за костюмите в научната фантастика, а просто екипировката, която е нужна на хората, за да оцелеят в космоса. Добре, благодаря ви. Още веднъж само срока да кажем до кога, до кой февруари трябваше да бъдат предадени есетата? 6 февруари е крайния срок. Повече информация на сайта ни spacecamp.cc.bg. Да. Добре, благодаря ви и успех. Продължаваме нататък с предаването. ЮНЕСКО включи в списъка с бележити годишнини през 2022 година 300 годишнината от рождението на Паисий Хилендарски. Какво е значението на това включване и как Пловдивският университет, който носи името на Паисий Хилендарски, ще участва в честванията? Ще ни разкаже доцент доктор Надя Чернева, заместник ректор на учебното заведение. Здравейте! Здравейте! Какво благодаря. Наистина означава това включване в списъка на ЮНЕСКО? Само да кажем, че тази година в списъка на ЮНЕСКО беше включена 100 годишната от кончината на Иван Вазов. Благодаря най-напред за поканата да участвам в вашето уважавано от мен предаване. Поздравления за целия екип. Благодаря и за интереса към живота на Пловдивския университет, който тази година отбеляза своята 60 годишнина. Факта на включване на тази годишнина в календара на ЮНЕСКО е признанието на световната културна общественост за значимостта на делото на Паисий. И тук е мястото на преплитане на българското и космополитното, което очевидно е оценено. Да не забравяме, че ако трябва да кажем с две думи какво е Паисий, вероятно максимално кратко ще можем да определим това име като име на велик българин, истински родолюбец, народен будител, автор на първата модерна българска възрожденска история. Добре. Как Пловдивския университет ще участва в това честване? Разбрах, че всичко е на много начален етап, но все пак това, което може да ни кажете към този момент? В момента се разработва в детайли програмата за начина, по който Пловдивския университет, единствения български университет, който носи името на Паисий Хилендарски, ще отбележи тази годишнина. Тя ще бъде продължение на програмата, която реализираме тази година във връзка с 60 годишнината на университета. И се разработва в няколко направления. Първото направление, естествено, е академичната програма, която ще включва международни конференции на различните факултети с фокус върху конференциите на филологическия и философско-историческия факултет, което е естествено. Включва намерение за издаване на сборниците от тези конференции. Предвидили сме участие на известни учени университетски преподаватели, почетни доктори на Пловдивския университет, които, ако ни позволи ситуацията, ще бъдат проведени присъствено, ако не, ще се разработят в електронна среда с максимално широк достъп на аудитория извън университета. Вече всички използваме и тези възможности. Да. Второто направление, по което се работи, са така наречените инициативи с широк обществен резонанс. Тук бих искала да фокусирам вниманието на вашите зрители върху идеята през месец юни, на 19 юни, когато отбелязваме Деня на преподобния Паисий Хилендарски. Предвиждаме един тържествен концерт, тържествено събрание концерт, в който ще предложим среща с изявени студенти и преподаватели на Пловдивския университет, които вероятно ще участват в програмата заедно с известни български изпълнители, писатели, поети, музиканти. И надяваме се, че ще имаме късмета май и юни да бъдат центъра на тези събития и да и Пловдивския университет да бъде един от основните организатори на, надявам се, широките национални чества да, и празници. Как ще участва в националните чества на Пловдивския университет? Ще бъде ли включен в, предполагам, ще бъде създаден национален комитет? Предполагам, че ще бъде създаден национален комитет. Ние имаме покана да се включим като основни организатори на цялостната програма за България. А финансиране откъде или...
Държавата, може би. Най-вероятно ще бъде централизирано финансирането. Предполагам, че ще участва Министерство на културата, Министерство на образованието, най-вероятно президентската институция. И се надявам на изключително широко представяне на различните институции в България, които имат отношение към, към българското, което като философия на Паисий и на неговата история е свързано с надеждата българското да бъде възродено по най-престижния начин. Добре, аз ви благодаря и ви каня отново да бъдете наш гост, когато има малко повече яснота за конкретните събития в програмата, да разкажем и да покажем всяко едно от тях в предаването Знание БГ. И аз ви благодаря. Много се надявам, че това е първата от поредицата такива срещи, в които ще имат възможност и мои колеги и наши студенти да гостуват и да разкажат интересни неща. Заедно ще отбележим тази годишнина. Благодаря ви. Много благодаря и успех. Въпреки COVID-пандемията, българският национален отбор по аеробика не отстъпи тази година лидерството си по спечелени медали от Европейско и световно първенство. Така за поредна година България диктува модата в този спорт. Голяма част от този успех се дължи на Пловдивския клуб Аеробика АМД. Репортаж на Мария Павлова. Клубът има 25 годишна история, която впечатлява с постиженията си. Основата на този красив спорт в България е поставен от именитата лекоатлетка във високия скок Йорданка Благоева в началото на 90-те години. Малко след това е създаден и Пловдивският клуб Аеробика АМД, който до днес не спира да впечатлява с постоянството на успехите. Тази година бяха завиювани един златен медал на световното първенство при мъже и жени, два бронзови, два сребърни за юноши девойки, на европейското първенство, което мина само преди два месеца в италианския град Песаро. Направихме безпрецедентен резултат с 4 златни медала, с което се наредихме на първо място по медали в Европа. Ние имаме големи традиции в този спорт, но този път го затвърдихме безапелационно и бяхме поздравени за това и от Европейската федерация по гимнастика с официално писмо за това, че сме направили такъв фурор и сме извисили спорта до такава висота. Част от състезателите на клуба с най-много отличия тази година са Борислава Иванова и Христо Манолов, които се занимават с аеробика от 4-5 годишна възраст. Тази година през месец май в Баку завоюваха бронзов медал на световното първенство в категория смесени двойки. Във възрастова група юноши девойки старша възраст, а Боби за още един бронзов медал в категория индивидуални девойки. 3 месеца по-късно станаха абсолютно европейски шампиони в категория смесени двойки в Италия. И това беше тяхното последно състезание във възрастова група юноши девойки старша възраст. Те вече се готват следващата година да са при мъжете и жените, така в тежката категория. Какво носи този спорт на едно дете? Какво развива в него? Всичко. Когато децата дойдат при нас, най-важното, което искаме с тях да направим, това е да ги дисциплинираме, да се научат да са отговорни, да могат да работят в колектив, да са много упорити, да следват мечтите си и след това вече започваме развитието на техните качества и кой докъдето стигне спрямо своите възможности. Каква ви носи аеробиката и щастливи ли сте от това, че попаднахте в този клуб? Аеробиката ни носи удовлетворение от постигнатото до тук, да бъдем по-силни, по-борбени и сме много по-различни от останалите деца. Аеробиката ни носи много мотивация да продължаваме за напред, много щастие и тази година ни донесе и много големи успехи. Друго доказателство за традициите на клуба е, че в момента децата, които спортуват в него, са близо 130, като някои пътуват до Пловдив няколко пъти седмично от Хасково и Пазарджик. В рубриката «Как да четем» гостува доцент доктор Гергина Кръстева. Здравейте! Здравейте! Днес избрахте Елена Алексиева. Елена Алексиева, да, която вече от поне 2 десетилетия със всички свои предишни текстове в територията на белетристиката, тя има и пиеси, както знаем, е едно от много важните имена. Мисля, утвърдено име. Утвърдено име, чието текстове са част от много важни тенденции в съвременната българска литература. Това е нейният последен, нейната най-нова книга, сборник с 11 разказа, която е странна, особена книга и заради странното заглавие, но и заради интересното формуление на Люба Халева. Познаватели вече отбелязаха, че дори самата художничка
някак си излиза от типичния си стил на оформление. Очевидно и тя по особен начин заинтригувана от разказите на Елена Алексиева. Що се отнася до заглавието, прекъсването на Самсара, вероятно мнозина ще се сетят, че това в източните религии Самсара, представата за Самсара е свързана с представата за едно така безкрайно колело от кръговрат от прераждания и смърти, чието прекъсване гарантира всъщност постигането на нирвана или умиротворение. Ще кажа обаче, че това все пак не е сборник с будистки притчи. Да, хубаво уточнение, да нямат хората такива очаквания. През сюжетите можем да разпознаем и то с лекота прекалено местна тукашна родна действителност, много тукашни наши родни болезнености и травми. Героите на тези сюжети не бихме могли да наречем така необикновени, дори и тогава, когато те са някакси странни, когато нещо така не е съвсем нормално има в съдбата и в живота им, то като че ли изглежда по естествен начин положено в този кръговрат на живота, в който те получават шанс, съдбата им предоставя шанс да прекрачат тази граница между нещо и нещо. Сега, значи, заглавието подсказва нещо за съдържанието и организацията на сборника с разкази. Да, разбира се, макар че е пределно метафорично. Ето тук, например, имаме един сюжет, един от сюжетите, да речем, разказва за това как един така вече остаряващ човек получава от близките си, от семейството си за рождения си ден за подарък гроб, гробно място. В друг сюжет един убиец осъден. Да, и той развива една особена привързаност към това място, където му се случват едни странни, но също време много човешки неща. В друг сюжет един убиец, който е младо момче, което е осъдено в затвора, получава свободата си благодарение на експериментален правителствен проект, но тази свобода всъщност означава той да заживее с семейството на жертвата, която е убил. В трети сюжет един български емигрант, който не е успял да постигне американската мечта да стане велик музикант в Америка и преподава с нелюбов музика в едно училище, се оказва пред зазидан, любимия си зазидан прозорец в сградата, в която преподава, и това за него е една пределна ситуация. Съдбата като възможност за изкупление, но нещото, което много, много важен и много красив начин ни казва тази книга, е, че истинското изкупление е възможно тогава, когато го направиш така, че да не причиниш никому страдание. Прекрасни са тези разкази и всеки един от тях като че ли проиграва някакъв вид вариации на тема и всеки един от тях като че ли, точно както в музиката, изсвирва тази вариация на различен инструмент. Много интересно. Съмнявам, че повече хора ще бъдат заинтригувани да видят и разказите на поредния сборник разкази, всъщност. Да, на да. Последния сборник, който всъщност е и награда Перото, мисля, тази година. Не само награда Перото, награда Йордан Раджичков също. Книга, която с основание вече е много сериозно отбелязана. Лично аз смятам, че е една от много силните, може би една от най-силните български книги за последната година. Добре, благодаря ви. Това беше всичко в предаването за днес. Останете с програмата на БНТ 2.